Продължаващото кризисно състояние на лозарството и липсата на адекватна реакция от страна на Министерството на земеделието. Събитие с тази тема събра лозари и винари на една маса, за да си кажат проблемите. Беше ни казано спокойно, ще видите новия програмен период от 23-та, ще цъфнете и ще вържете. Гледаме ги тия екосхеми и почти не виждаме по коя може да кандидатстваме, коя е приложима, защото това просто икономически не е обосновано. Да направиш разходи от порядъка на 300-400 лева и накрая да получиш субсидиране 20 лева. Къде е смисъла? Да кажем за поддържане на някакъв тревостой нисък. Март месец 21 година се въведе едно утежняващо такова условие, че трябва да се окупава реда. Изрично го поставихме на въпрос, той е проблем. Каза ни се, да, глупаво е, не знам кой го е допуснал, но това повече няма да го има. Еми и сега го има. И сега представете си, ако трябва 6-7 пъти да окупавате, което струва 300 и няколко лева, да засадите в междуредието, да си купите специализирана техника, защото вече не може да бъде просто естествения тревостой, който е. Разходите отиват на 500 лева, субсидията примерно ще бъде 20 лева. Те не обричат ние да го правим с ръчен труд, което е абсолютно безумно. В същото време ти трябва да изготвиш един план, който е за 5 години и кандидатствайки за тия 5 години, ти нямаш право да се откажеш. Ако се откажеш от изпълнението на плана, ти трябва да връщаш тия пари. Те не работят. Казват, не използвайте глифозат, не използвайте тотални хербициди, а някаква алтернатива, която да е предложена чисто земеделска, няма. И като цяло също така трябва да се затревяват междуредията с различни култури, които не е доказано, че те имат правилната синергия между лоза и тези култури имат правилна синергия. Може да се окаже така, че в действителност тия култури да повлияят на добива, на качеството. Друг ключов проблем е обещанието, че през март тази година ще има действащ публичен лозарски регистър, за да се види действително колко лозари са останали. Много колеги загубиха тая битка и си изоставиха лозята. Изоставиха си лозята, продадаха си техниката и в момента търсят финансиране да си изкореняват лозята. България е море от изоставени лозя. В същото време този лозарски регистр е основополагащ, пък и единствената цел на ИАЛВ като организация е да наблюдава и да контролира лозарския регистр. Еми ние се водиме 630 000, а в действителност не сме останали под 200 хиляди. Сега от тия 630 само 200 хиляди ли взимат субсидии или всички взимат субсидии? Нали, в крайна сметка ние затова искаме и ние настояваме този лозарски регистр най-накрая да влезе в сила и да е изработен така, че да е разбираем и за малко дете, за да може всеки един от нас в определено място, т.е. на определено местоположение, когато в географско местоположение, когато влезе, да види кои са колегите около него. И да видите той дали ние, между другото, бранша ще си упражнява най-жестокия контрол. Затова го искаме това нещо, да си упражняваме най-жесток контрол ние между нас. Защото аз ако допусна един, който не си гледа лозята, взима субсидии, изписва грозде, от това грозде се изписва или едно чуждо грозде влиза се преправя като българско или се правят втори вида, това вреди и на нас, вреди и на всички останали. И по този начин се нарушаваме имиджа на международно ниво. По думите му най-голям проблем е липсата на предвидимост, тъй като им е било обещано да се разработи стратегия, която да обхваща поне 25 годишен период да се разработят мерки за спасяване на бранша. Ние сме единствената страна, може би в Европейския съюз, която не защитава собственото си производство. Говорим тук за свободни пазари. Това са глупости. Всяка една страна намира начин и нормативна уредба, която да направи вноса на чужди стоки труден, недостъпен. А ние само тук, родоустъпници, всичко давай на готово, готови сме на всичко в свободни пазари. На Европа ние не трябваме като конкурент, ние трябваме като пазар. Това е тежката действителност. Правят са мерки от Европейския съюз, които не са приложими. Финансират са изграждането на лозови насъждения, което не е лошо, но те отдавна знаят, че в момента световен мащаб има свръхпроизводство. И накарат да правим лозя, защото по същия начин тия пари, които ни ги осигуряват, ние после ги връщаме за лозички, колове, купуваме техниката, като ние не си произвеждаме наша собствена, и не произвеждаме и много малко останаха пепинерите, не си произвеждаме посадъчен материал. Парите, които ни ги дават, ние ги връщаме двойно. Проблем има и при десертните лузя. От световен лидер и износител България в момента е на дъното и субсидиите са намалени.